Здравейте, приятели! Аз съм Никито Беге и днес ще разгледаме един наистина уникален смартфон, който съчетава стил, издръжливост и мощна производителност. Realme C75. Устройството разполага с 6,72 инчов LCD дисплей, 50 мегапиксела основна камера и батерия с капацитет цели 5828 мАh. Нека преминем към анбоксинга и след това ще поговорим малко по-обстойно за него. Нека видим какво има в кутията на телефона. Първо виждаме кутийка, в която предполагаме пинчето за сим-картата и силиконовият кълъп. Да, правилно чухте. Realme предлага силиконов кълъп в кутията на телефона. По този начин може веднага да започнем да използваме телефона без да се притесняваме за него. Това е самият телефон, който е в златист цвят, но също се предлага в класически черен. Под телефонът се намират Type-C кабелът, както и 45W бързо зарядно. Това е всичко, което идва в комплекта на телефона. 45W Fast Charge зарядно, Type-C кабел, кълъв и телефонът. Дизайнът е класически и универсален. Жълтият цвят има много приятен бежов нюанс и ефектно блести на слънце. Устройство е с много тънки рамки, което обикновено се среща при по-скъпите телефони. На предния панел има 8 мегапикселова селфи камера, вдясно са разположени бутоните за звук и захранване. Бутонът за захранване е интегриран скенер за пръстови отпечатъци. Горе вляво е слотът за SIM карта, а в долната част са отворите за високоговорителя. За съжаление няма стереозвук, но това е очаквано в този ценови клас. Телефонът е с дебелина 7,99 мм и тегло само 196 грама. Гърбът на устройството е матирано, което е устойчиво на пръстови отпечатъци. Горният ляв ъгъл е тройната камера, като основният сензор е 50 мегапикселова. Телефонът разполага с сертификат IP69, заедно с IP68 и IP66, което означава, че е изключително устойчив на прах и може да издържа на високо налягане на водата, а заедно с това тялото на телефона е подсилено срещу удари с технологията Armor Shell Protection. Този телефон е първият в света, който е постигнал сертификат за удароустойчивост от TÜV Rheinland. Това е рядко срещана екстра в този ценови клас, което го прави още по-атрактивен избор за хора, които търсят издръжливо устройство на по-достъпна цена. Дисплей. Както вече споменах, устройството разполага с 6,72 инчов LCD дисплей, който предлага Full HD плюс резолюция 2400 на 1080 пиксела. Това означава, че изображенията ще бъдат остри и детални, което е чудесно за гледане на филми, игри и сърфиране в интернет. Дисплеят поддържа честота на опресняване до 90 Hz, което осигурява плавно превъртане. Realme C75 предлага и опция за автоматично регулиране от честотата на опресняване, в зависимост от съдържанието, което се показва на екрана. Разбира се, може да настроите честотата и ръчно на 60 Hz или 90 Hz, в зависимост от вашите предпочитания. Устройството има и ярък екран, който позволява добра видимост дори при силна слънчева светлина. Панелът е способен да възпроизведе 16,7 милиона цвята, което гарантира живи и реалистични изображения. Дисплеят е подсилен с Armor Shell Glass, иновативно стъкло, осигуряващо защита на флагманско ниво, благодарение на специална формула с до 35% литий, алуминий и борон. То образува изключително здрава и устойчива защитна повърхност. Това гарантира по-добра устойчивост на удари и надрасквания, което прави устройството по-надежно дори в екстремни условия. Отпред виждаме предната 8 мегапикселова камера. Телефонът разполага и с мини капсул технологията, която за мен е изключително удобна. Сега ще ви покажа как работи. Пускаме си музика. Тук се изобразява самата музика. И така може да пуснем следващата песен или да върнем предната. Изключително удобна.
Процесорът на устройството е MediaTek Helio G92 Max, произведен по 12-нанометрова технология, който включва 8 ядра с тактова честота до 2 ГГц. Телефонът разполага с 8 ГБ RAM, която може да бъде увеличена до 24 ГБ чрез 16 ГБ виртуална. Градената памет е 256, като има и отделен слот за карта памет. Устройството се справя отлично с ежедневните задачи, работи бързо и гладко и е подходящо за игри, осигурявайки отлична производителност. Можете да видите колко е гладко всичко на този телефон, без да забива, заради бързия му процесор. Изключително съм доволен от телефона. Всичко върви много плавно и заради 90 Hz дисплей. Камера. Realme C75 е оборудван с 3 задни камери, като 50 мегапикселова е основната камера, а 2 мегапиксела е макросензорът. Основната камера прави добри снимки при достатъчно осветление. При нощните снимки има опция нощен режим, който се представя много добре за ценовия клас на телефона. Другите режими, с които разполага устройството, са портретен, панорама, изместване на фокуса и професионален режим. Максималната резолюция, на която може да се заснеме видео, е Full HD при 30 кадъра в секунда. Има електронна стабилизация, има опции за забавено движение и таймлапс. Предната камера е 8 мегапикселова. С нея могат да се направят доста прилични снимки. Има опция за портретен режим, редица филтри и възможности за разкрасяване. При нея може да се заснеме видео в Full HD. Предната камера също се използва и за отключване на телефона чрез лицево разпознаване. Батерия. Въпреки тънкия си профил от 7,99 мм, телефонът разполага с огромна 5828 мАh батерия. Поддържа се бързо зареждане до мощност 45 W, а в комплекта идва и съответното зарядно. По данни на компанията, за 90 минути получавате 100% заряд. Добавен е и режим за ултрапестене на енергия в критични ситуации. От Realme обещават, че батерията след 4 години ще е запазила 80% от капацитета си. В заключение бих казал, че телефонът предлага изключително много в своя ценови клас. Това, което на мен ми хареса, е издръжливата батерия, която при моята употреба издържа почти 2 дни. Модерният му външен вид, лекото му тегло, добрата му камера, дисплеят, който издържа на удари и дръскотини, и това, че телефон в такъв клас е водоустойчив. Единственото нещо, което не ми хареса, това, че няма стереозвук, но, както казах, това е заради цената. Благодаря ви, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Благодаря също и на Realme, че спонсорираха това ревю. Чао и до скоро!